Добре. Малко яйца. И отиваме на фитнес. Нищо сложно, просто малко протеинче. Да, аз съм Антонио. Предполагам, ще продължа да снимам известно време. Евентуално, може би за постоянно. И да, ще прекарам един месец в Банкок. Пристигнах вчера, не снимах нищо, защото бях абсолютно пръснат. По принцип живея в Англия. И да, от около 8 години съм там. И просто реших, че ще прекарам един месец в Банкок. Сам. Дали Банкок беше най-добрият избор? Не знам. Възможно е да не е. Евентуално може да попътувам и до Пукет и да прекарам известно време там. Може би малко повече плаж, малко повече чил. Тук мисля да потренирам и да живея healthy, доколкото мога, естествено с наличността на толкова много азиатски специалитети. Много обичам рамен, което изобщо не е healthy храна. Вчера ядох рамен за първи път в азиатска страна, както и съм за първи път в азиатска страна. И беше, наистина беше много прекрасно. 39 бати, което не знам колко пари е в лева, но е около паунд, така че предполагам за 2 лева ядох рамен. И беше наистина много добър рамен. Ако се чуете защо измивам нещата, това е защото съм в Airbnb и не изглежда да са особено чисти предварително. Най-вероятно ще има доста рязане на видеоматериала. Не съм влогвал преди почти на 30 години съм сингъл. И по принцип винаги съм искал да създавам някакъв вид съдържание. Някакси никога не съм имал, да кажем, смелост. По принцип по-късно т.е. след запуската ще отида на фитнес. И ми се иска да ви взема с мене. Дали ще се престраша, да кажем, или как го кажа, ще превъзмогна срамна си да снимам в фитнеса на публично място. Не съм 100% сигурен, обаче рано или късно ще трябва да го превъзмогна. По-добре е рано реално погледнато, защото така ще мога да заснема колкото може повече интересни неща. Не знам, мисълта ми естествено не тече супер гладко, малко се притеснявам, макар че съм сам в Airbnb-то и реално погледнато никой не е около мене, просто ми е неловко. Ако може малко яйца. Ще направим едни яйчица. Бързо ще ги хапнем. Кафенцето сме го изпили. И е време за малко блъскане. Мога да ви покажа евентуално сградата, в която съм отседнал, принципно не е лоша. Има какво да се желая, ако трябва да съм честен тук там, обаче смятам, че за един месец е окей. Има басейнче, има фитнес, има сауна, има също руфтоп. Място, не знам как го нарека. Има място на покрива, за което може да се чува. Не е кой знае какво. Някакси не ми вдъхва особено good vibes, обаче не е зле. Мисля, вижда се доста голяма част от Банкок и се вижда доста надалече. Да, сега ще направя яйца, може би ще поговоря още малко.
си създам доста работа с изрязването. Не съм едитвал никога така по-дълги видеа. Бях малък. Правих някакви работи в VBOX 7, но да, ще видим как ще стане, може би ще се пропусна в някакъв момент. Смятам, че съм... Не знам дали даже не се приближавам доста до камерата, не съм свикнал да снимам, мисля, че ъгъл беше добре. Малко сме на по-широк ъгъл, защото статива е близо, но тук има една врата, която вие не виждате. Може би ще видите в някакъв момент. Не знам защо реших първото ми видео или така запознанството им да се случи докато си правя закуска, но защо не? Малко ще ви обърна гръб от време на време, за да направим яйцата, обаче съм сигурен, че ще го преживеете. Пускаме си котлона. Бум. Взимаме си малко масълце. Вчера напазарувах, ако трябва да съм честен, беше доста така интересен вайб. Пътувах около 13 часа, може би. 2 полета. По принцип живея в Лондон, така че първия беше от Лондон до Доха, което се намира в Катар. Втория полет беше от Доха до Банкок. И около час, може би, беше пътя от летището до тук. Да, не беше... Доста бях разбит след това. Разликата между Лондон... т.е. часовата разлика между Лондон и Банкок е 7 часа. Да, реших да не спа през деня, защото така по-бързо ще мога да влезна в ритъма на Банкок, в смисъл часовата зона. И да, мисля, че се справих, легна си към 11 часа. Събудих се около 9:30, може би. И да, готов съм, пил съм кафенце, правя една закуска и отиваме да блъскаме. Нищо особено няма да е, просто съвсем малко така протеинче. Не съм тествал котлона, не знам в смисъл колко силно пече, коя степен, колко би било подходяща за яйцата, но мисля, че 2 яйца на очи или примерно бъркане, ако се наложи, ще стана. Забравих да си купа някои работи вчера, които може би ще трябва да си купа днес. Може би не е лоша идея да поснимам, докато съм на пазар. За да мога да покажа може би някои неща от просто Банкок, наистина, където и да отидеш дори съвсем обикновена улица, сега пак е някакси интересно по някакъв начин. Да, 3 яйца може би най-добре. Не искам се наяжа много преди фитнеса, ще си пина и при workout-а, който навероятно се вижда ето тук. Както може би се сещате, не съм спонсориран от никого, но кой знае. Казвам не съм спонсориран, защото очевидно имам предпочитана марка. Може би защото съм в Англия. Най-интересното е, че този конкретен вкус протеин, ягода, strawberry cream, не ме кара да пърда. Да, мисля да си хапна тези яйца, малко морковчета, малко сирене. Тая вилица изобщо не е измита. Направо е пастет. В смисъл, явно е измита, защото беше в сушилката, обаче е пастет. Малко сол. Не знам колко соли тайландската сол, но може би е време да разберем. И дали изобщо тайландска, пише средиземноморска. Което надали има някакво значение, но да, по принцип. Поне в Англия солта е някакси hit or miss. Или соли супер много, или не изобщо, не знам. Ще чупиме малко черно пеперче. Надявам се вижда хубаво, защото снимам вече около може би 10 минути. И ще бъде много тъпо, ако трябва да се запознаваме по друг начин. Както казах, малко ми е неловко все още. Говоря горе-долу, усещам с така някакси много равна интонация и тон и въобще. Не знам.
сигурно ще се промени това в някакъв момент. Опитвам се да мисля какво да кажа, докато го казвам и някакси не се получава, може би. В някакъв момент ще се отпусна и ще бъде по-добре. Ако трябва да съм честен, яйцата изглеждат различно, колкото в Англия. Не знам дали има някой от вас, които живеят, може би в Англия, но хубав оранжев жълтък вътре. Съвсем малко маслце слагаме. Маслото не е всъщност чак толкова лоша идея, когато тренираш. Реално погледнато нито бълквам, нито катвам, не съм мега запален. В смисъл, харесвам и да тренирам, но не съм все още започнал да го правя един вид професионално, бих казал. Защото го правя сериозно. Тренирам с всяка възможност, която имам, т.е. всеки почивен ден. Но не съм започнал да си следя калориите или да, например, да следя някакви конкретни хранителни планове. Естествено, гледам да не ям боклуци и бърза храна чак толкова, най-вероятно тук в Банкок ще отпусна малко. Защото има наистина много неща, които искам да пробвам. Дори Макдоналдс, гледам където и да отида в която държава да пробвам Макдоналдса. Естествено няма да си пръсна задник от Макдоналдс, но реално много обичам Макдоналдс, така че ще го пробваме със сигурност. Харесва ми да си готвя от време на време. Може би по-рано говорих за нещо, съвсем забравих какво е. Най-вероятно докато едитвам видеото ще разбера или той ще си припомна. Но да, мисля, че казвах, че съм... Не си спомням. Имам така, да кажем, ADHD наклонности. Бях малък. Също ме диагностицираха, да, с ADHD. Никога не съм взимал разни лекарства за това. Най-вероятно никога няма. Бях по едно време надъхан да праскам концерт или нещо такова, обаче в смисъл от Англия не беше чак толкова лесно да се здобиеш. Трябваше да се ходи на... Тоест поинтересувах се, трябваше да ходя на психолог няколко пъти и евентуално, ако те решат да ми предпишат нещо такова, тоест първо трябва да диагностицират и след това да ти предпишат какво и да било медикаменти от, примерно, сорта на Адерол и концерта. И установих, че може би, ако направя някаква, как да кажа, концентриран ефорт да променя нещо, като например физическото си здраве, може би, ако е по-като игра, защото като имаш ADHD, ако няма прогрес реално, поне за мен е така, чувал съм, че за други хора, ако не виждаш прогрес, губиш интерес. И затова реших да направя The 75 Hard Challenge, най-вероятно някои от вас са го чували. Не съм фен на... Забравях името Дейвид Гогинс, всъщност, да. Не съм фен на Дейвид Гогинс, предполагам, че има какво да се научи от него, не знам. Знам, че е фрик някакъв. Обаче да, направих го този 75 Hard Challenge. Успешно от първия път. Преди това си бях дроп, най-вероятно. Може да сложа снимка тук от първия ден. Може би няма. Ще видим. Но да, направих чалендж целия. 2 пъти на ден. Трябва да се тренира в рамките на 75 дни, всеки божи ден. Едната тренировка трябва да е 100% навънка, на открито. Да кажем тичане или каквото и да е, просто навънка. Трябва да четеш нехудожествена литература, поне по 10 страници на ден, всеки божи ден, от тези 75 дни. Освен това трябва да пиеш вода. Реално погледнато количеството, което е дадено от самия Дейвид Гогинс или там от самия чалендж, който видях, не мисля, че един вид healthy, зависи може би колко вода пиеш по принцип, но мисля, че беше около 4 и нещо или 5 литра на ден. Аз го направих с 3. Като така или иначе си пия вода, не съм някакъв, в смисъл не пия много безалкохолни напитки газирано, така или иначе. Така че това не беше особено трудно за постигане. 2 тренировки на ден, които са задължително едната навънка, другата фитнес или вкъщи или каквото да било.
10 страници по нехудожествена литература, предпоръчително мисля, че беше или дори задължително да е self-development по някакъв начин. Прочетох няколко книги всъщност през това време. Водата, направи го с 3 литра на ден. Трябва да се снимаш всеки ден поведнъж за прогреса. Трябва да следиш някакъв хранителен план, който не е задължително да е нещо супер сериозно, като нали, да си следиш макросите и да ядеш, да кажем, карнивор или нещо такова, но избираш си каквото на тебе смяташ, че ти е окей. Аз тогава спрях да ям тесто и сладки работи, не че ядях много сладко и това време да избягвам, но реално спрях изцяло. Храних се по-хелти, смисъл протеини, яйца, т.е. протеин, ориз, да знам, хелти. В най-така общ смисъл бих казал хелти, нищо много сериозно. Също трябва да избягваш, не да избягваш, ами изцяло да не пиеш алкохол през цялото това време. И без cheat meals или нещо такова, в смисъл 75 дни буквално си локтин. И успях между да направя, наистина започнах на 1 април. Може би около седмица преди това реших да го направя, колкото и невероятно да е, поне в смисъл познавайки се, наистина да го направих, в смисъл реших една седмица по-рано и не си промених мнението, не се отказах, просто дойде 1 април, станах рано, отидох да тичам, колкото и да мразя да тичам и да не мога да тичам. Или не можех да тичам, може би, не знам, защото за 75 дни се понаучих. Кофти, като имаш и работа в call center. И да, общо нещо като 9 to 5, само че 4 дни в седмицата и не е 9 to 5, ами е до към 7-8 вечерта, от 8 да кажем. Не беше особено лесно. 5 часа ставах, ходих да тичам, след това след работа, примерно вкъщи карах колело. Учените дни пак тичане сутрин или примерно някакви лицеви опори, кофички, нещо навънка, в смисъл наистина истинско трениране, не говорим, да знам. Да, все така, кофички, лицеви опори, набирания, такива неща навънка. В някои от дните сутрешната ми тренировка или външната ми тренировка се изразяваше в една разходка. Между другото, това, което не споменах за тренировките е, че трябва да са по минимум 45 минути. Така че, в смисъл, не е чак толкова лесно да запълниш една тренировка. Според мен лично по 45 минути рано сутрин, 5 часа преди работа. Освен ако нали, не е някакъв вече част от... Ако не е нали, част от твоя лайфстайл, реално. Да. Най-вероятно пропускам някакви работи, както казах, още ми е филм малко да влогвам, може би в някое друго видео, което не е лоша идея. Бих седнал да говоря конкретно за чаленджа. Може би зависи как се развият нещата, е възможно да го направя пак, само че този път да го заснема. Тогава наистина си мислех да го заснема, може би да го за TikTok, да правя някакви видеа. Но да, в смисъл винаги, когато съм искал да започна да снимам, съм се отказвал, но този път малко въпреки себе си го правя, защото ми е наловко и ми е филм, обаче искам да, може би не на 100% да се занимавам с това, защото не очаквам да кажа някакви грандиозни успехи или нещо такова. Мисля, че би било готино, ако успея да направя качествено съдържание, ако не знам дали се разбира това, което искам да кажа, просто ме кефи, в смисъл, винаги съм бил такъв интернет човек, не знам дали има някакъв по-добър израз за това. Гледам влогове, гледам YouTube, стримвал съм в Twitch, кефа се на гейминг, кефа се на e-sports, кефа се на качествено съдържание, да кажем. Също, както всеки скролвам TikTok доста, може би оферта даже
Мисля, би било добра идея да понамаля скролването си в TikTok. Добре, децата са горе-долу готови. За някои от вас може би биха били overcooked. Малко сиренце, малко моркови, както казах, не искам да се наяждам супер много. По принцип не закусвам, или от известно време не закусвам преди фитнес. До днес ще закусим, защото имаме цялото време на света за този един месец. Сега ще си измия чиниките и ще се върна след малко, защото това видео също стана доста дълго, ще бъде интересно да видим за какво става въпрос. След малко ще видим да хапнем и да, за вас най-вероятно ще бъде... Добре, хапнахме. Време е за pre-workout. Фита е Fire, естествено. Adidas, Under Armour. Само качествени работи. Не съм някакъв мега фен на марки, обаче наскоро си взех Under Armour-чета и честно казвам съм доволен. Харесва ми този джоб, защото мога да сложа телефона вътре, да не ми се пречка. Да я знам. Сега с микрофона най-вероятно звука ще е по-добре. Ето го. И да, отиваме се направим един pre-workout и ще блъскаме. Малко фитнес. Добре, хайде. Натренирахме се. 30 минутки кардио, бицепс, гърди. Нищо особено. Я да видим пампа. Дали ще мога да се съвлека? Няма да мога. Дебеличко момченце само. Едва се съблеках и без да съм се на ръка, т.е. с две ръце. Може би ще е по-лесно. Имаме малко слаби гърди, особено за напъмпани. Може би светлението да не е чак толкова добро. Да, трябва си още. Какво такова? Утре пак. Утре е време за гърбина. Добре. Потен съм на копеле. Доста е топло. 31 градуса. Може би ще се видим по-късно евентуално някъде навънка. Не знам. А за там вече ще трябва микрофон. И така. Damn, boy. Алмост имаме преса. Добре. Наистина чао този път. До след малко, предполагам. Един бърз дисклеймер за всички вас. Аз съм мега тапак. Неопитен влогър и пълен мухло. И затова кадрите, които ще видите от Макдоналдс, общо взето ще има само един мустак и няколко хранителни продукта. Реших все пак да оставя видеото, защото макар и леко обран, мисля, че така истинската реакция би била така по-добрия вариант, отколкото да го презапиша. Ще гледам за в бъдеще да си проверявам ъглите. Казвам това, въпреки че не знам в момента колко от мен се вижда. Но мисля, че поне фейса ми се вижда. И да, приятно гледане и съжалявам. Next time we do better. Айде. Добре, надявам се да се вижда и да се чувам. Поръчах си Макдоналдс. Това е така наречения самурай бургер. Мисля, че.
А може и да е това. Не, това е Това е трюфел бургер, телешки с трюфел сос. И по принцип си поръчах доста айтеми. Един свински бургер, един телешки бургер, който забравих какво му беше специалното, и един трюфел. И по принцип нямах напитка в поръчката. Върнах се на касата да попитам за още, в смисъл за една кола. И те ми бяха добавили някакси в сметката и беше по-малко отколкото беше първоначално. Първо беше 529 бати, после се промени на 470. Нямам представа как. Не са много мили. Нямат традиционните сосчета, които ги има в България и в Англия. Обаче има cheddar cheese dip. И ще го пробвам. Най-вероятно се виждат някакви картофки пред вас. Обаче трябваше да сетъп на телефона на колата, защото нямам на какво. И ми е супер неловко, до сега не съм снимал на живо, т.е. на публично място. Ще видим. Да, направо се потя от срам. Това беше най-трудният сос за отваряне някога. Картофките не са лоши. Не са забрали да ги посолят, което винаги се случва в Англия. И да, ще пробваме Макдоналдса. И след това ще да си напазарувам някакви работи. Ако се чуете, що няма кадри от фитнеса, беше ме супер срам. Да, трюфеловия бургер пръска. И то доста. Искам да пробвам този чиз сос, който най-вероятно трябваше да разклата малко преди това. По принцип напълно се знам, че никой не му пука, че се снимам. Обаче все още ми е филм. Да, чиз соса, точно как си го представяте. Нищо особено. В принцип съм най-надъхнен за свинския бургер. Не знам дали си спомняте в България преди супер много време. Имаше така наречения муж бургер и баш бургер. И те бяха със свинско кюфтенце. В принцип най-хубавите бургери, които съм ял някога в Макдоналдс. Надявам се това да се доближава. Намираме се в така наречения Lifestyle Mall, The Mall Lifestyle, нещо такова. Някъде в Банкок. По-конкретно няма как да кажа. Да, трюфелова бургер, пръска направо. Ял съм Макдоналдс в няколко страни. Мисля, че това е най-свеж някакси, не знам как да го опиша. Не съм много хубав. Добре време за свинското. По принцип е в тази опаковка сладка. И отделно е рапнат, което е много готино. Вау, това колко е меко. Изглежда като макрит горе-долу. Да се надяваме, че ще е хубаво. Вау! Наистина напомня на този така наречен муж бургер или баш бургер. Самото кюфтенце е също.
Брутален. Вау, наистина много хубав. И е леко пикантен. Най-вероятно се омажа брутално, ама няма какво да направим по въпроса. Предполагам, че има и много шум около мене и сигурно се засича от микрофона. Обаче си забравих пухчето, което се слага отгоре. Може би другия път. Това е брутален бургер, наистина. 10 от 10, 100%. Най-хубавия Макдоналдс сандвич, който съм ял през живота си. Аз съм много голям фен на Макдоналдс, не го казвам с лека ръка. Иначе това може да го посетим като хората. Вчера бях тук за малко. Естествено, не снимах, както може да се сетите. Обаче има много такива малки будки за различна храна. И ще отидем да ги бием. И по принцип ще хапнем на доста места. Смятам да дойда гладен. И да разгледаме колкото се може повече. По-късно ще ви разкажа как се преебах с пътуване до Пукет. Saddle foreshadowing. Не съм брутален сандвич, много се радвам, че имах тази възможност да го опитам. Най-вероятно ще имам пак, преди да изтръгна от темата. Добре. Това е... Забравих. Всъщност, това е самурай бургер. Телешки самурай бургер. Има и пилешка опция. Само че не съм чак такъв. В смисъл, Макдоналдс, брат, пилешко. Предполагам, че ще е с нещо като терияки. Сега ще разберем. И имаше между другото Макдоналдс ориз. Само че не си поръчах, защото на картинката изглеждаш като просто ориз. Но имат ориз тук и пържено пиле, което също най-вероятно няма да пробвам. Мисля, че в България има, или поне имаше на времето крилца. Казвам на времето, защото съм близо на 30 и може би преди 15 години ги е имало крилцата, ако не ги има все още. Мустака е проблем. А бургера може и също да е свински, между другото. Но пръска също. Не се различава чак толкова от този дългия, като поне на външен вид. Обаче на вкус е малко по-семпл. На английски думата е bland. Не мога да се сета как е на български, колкото и смешно да звучи. Доста често ми се случва вече да не се срещам дума на български, защото все пак доста време вече съм прекарал в Англия. Интересно е дали ще има коментари. Брат, ти такъв се правиш. Отида да береш ягоди в Англия и забрави български. Днес имам имен ден, между другото. 17 януари. Антонов ден. И реших да се почерпя един Макдоналдс, да си взема и биричка за вкъщи. Ще се почивам. Много съм уморен все още.
Добре. Още малко картофи. Защото нещо, което видях, което не съм виждал никъде другаде в Макдоналдс. Всъщност сега се замисля. Най-вероятно не съм го виждал, защото другите Макдоналдс имат тоалетна. Но тук има просто мивка. В смисъл чешма или мивка, не знам. Е така да си измиеш ръцете. А това е десертчето. Казва се патонго. Патонгко. Не знам как се произнася. Изглежда малко като поничка. Взех си ягодов сос. Дип. Предполагам, че е също. И да, ще го пробваме. Ето го. Това е просто една несладка казанлъшка поничка. Най-вероятно няма да я довърша. Защото така не те вкарахме достатъчно калории с 3 бургера. Но като цяло общия резултат, може би бих казал, е 7 от 10. Общо за всичко. Но този бургер със сигурност е 10 от 10. 100%. Брутален. Просто все още ме е срам да реагирам както бих реагирал по принцип. След като си отхапах. И да, това е. Ще спи на количката, или поне част от нея. Ще отида да си измия ръцете и ще се видиме вкъщи. Донесох един стек вода, 8 бутилки. Ето този. Мега жега е, брат. И си наплюх телефона. Пастет. Но се върнахме. Време е за биричка. Надявам се да се чува от моята обица. Бирата все още не е студена. Както видяхте преди малко, се бях изпотил доста здраво с носенето на 8 бутилки вода до вкъщи. Което се оказа не е лека задача, защото магазинът е доста далече. Но, както споменах по-рано, днес имам имен ден. И затова реших да се почерпя с малко биричка. Дали ще мога да отворя с една ръка. Опа! Това май се оказва епик фейл. Нека не рискуваме. И я отворим. Нормално. Наздрав. Това най-вероятно е края на влога. Не знам дали утре няма да го вкарам към същия влог, който виждате. Или дали това ще е първия. Знам, че не говорих много за себе си днеска. Но пробвахме Макдоналдс. Ядохме яйца. Общо взето това е. Надявам се утре евентуално да снимам в фитнеса. Време да погледнем малко стрим. Не знам дали се вижда хубаво. Предполагам, че да. Тоест, малко чил с биричката. Най-вероятно ще качиме видеята, които заснехме на компа и утре може да пообработваме малко. Може и да не пообработваме малко. Както да е. Но благодаря, че прекарахте първият ми ден в Тайланд с мен. Рано погледнато втория, защото вчера дойдох, обаче
Вчера не се брои. И да, ще се видим пак. И трябва да ви кажа нещо много важно. Не си пържи мозъка. Опичай си акъла. Ай.